все едно, че има пожар в коридора, в постъбите, не могат да слезат хората и ще ги евакуираме. Ще покажем как става евакуацията от покрива с доброволници, алпинисти. Една носилка с човек ще пуснем долу, все едно, че е пострадал. Пострадали ще го закараме до спешна медицинска помощ. Имаме само един пострадал, който не е казал. Надеждаме да го евакуират. Проверете ли участваха освен служителите на община Русе, също така и част от доброволното формирование, именно оттренирахме въпроса по евакуация на пострадал човек от разрушена сграда или при сграда, която не може да бъде евакуиран по стълбищата, т.е. по алпийски способ. В занятието освен това беше оттрениран въпроса на служители, които са в пожароопасни места, именно там, където съхраняват документите на хартиен носител за работа с пожарогасител, тъй като общината на практика е оборудвана с всички противопожарни средства, но е важно и самото практическо действие, т.е. всеки един служител, освен че вижда пожарогасител, който е поставен на съответното место, да може и да работи с него. С главата напред се носи и най-високите двама най-отпред. Вторите двама. Момчета, вие сте аз с малите с години. Сега да срещаме, значи. Да, да стане Явор, да речем само. Добре, остана. Когато колегите сметнаха пострадалия от покрива на община Русе, ние направихме първичното обгрижване на пострадалия, след това психолог провери състоянието му и бе поет от специализиран екип на бърза дръгска помощ. Има специфики при спускането. След това при обгрижването винаги какъвто и да е пострадал, от каквото и да е пострадал, се прави винаги първичен преглед, да се установят причините за състоянието му, ако е влошено. Според резултата от първичния преглед се вземат съответните мерки. Затова е много важно след реални бедствени условия всеки екип, който участва, да се консултира с психолог. Ние в щастие в нашия екип имаме 4 психолози. Има сетичен пулс. Край! Спонтанните доброволци, както ги наричаме, тези, които решават днес да се включат утре, наистина по-скоро биха могли да пречат на работата на хора, които са обучени. Днес с нас имаме един нов доброволец, който буквално от вчера е в организацията, но го взехме, защото това е учение, в което той може да придобие някакъв опит как в близко до реалната ситуация случат нещата.